zi pe ta. Lasă-mi pe râi. Da-i. Da, zapomni, am așa mult 3 minute. Vreme. Как супер. И сейчас типа как супер, что он и нового смотри, не могу, да? И полная цега. Алиле, как? Алиле, стай на мерой. Алиле, стой, стой, вече. Тук сме сега в Бургаси. Тук се бягаме. Значи така. Кой е по-добър? Напишете коментар. Ало, остре се свършил, е! Аз съм Пепи, он не помня. Айде съм два пъти надолу. Опа, гамма стара, бе! Секси лейм, бе! Айде така, какво казахме?